То ти е тоа Божи да е, а ти ви? Не ви. Е, Божи да е, узми ова само час. Час, а ниша, ниша, да? Да, чек само го разваре. Държим солнце. А мора, че ще е не. А да ви трябва прецизно, Барко. Боди прецизен момент, ти си ми бил прецизен в школата. Не ви. Zato nije dobio ništa na kraju. Nema ništa opravo nagrada. Dobio je dnevnicu. Dobio je dnevnicu. Nema! Pa zato ovaj poludeo na Ivestićević, on će da tuži sa gradom. Ovaj fan u kojem nije glasovi nešto, ono ovo nisu bili. Onaj što je bio drugi. Marijan. A da. Ma da nešto, da bi nije on postavio nešto. Samo da ne uzupavio. Nego je samo bolje da je on do su pare. A to ti kažem, zato nisu ni ovaj. Секс майк ще да бъде. Що майк? Добре си да... Хубаво ти казвам. Да като почне майком да ради. Не че. Как са че да кива? То много са. Бъл си на топия? Шеткулат ще да бъде оне. Най-голе шпакулат, брате. Това е най-най... Хайде, ще се скупо били пробувате. Да кида оде, за да не почне доле да кида. Милина са послана. Ова ти е най-боле кад буде. Знаеш, че ми? Дай да ми.